Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Моля се, дивча се, както съм правя. Да са живи, здрави, но удушени, да си може да ги благослови всички останали. Thank you.
Мирела. И си извате бака. Yeah.
50 лева от Канация и и от Паско Марти. И 30 лева от Бони и от Паско. Живи и здрави! Алекс, Соло! Илия и Надя даряват 30 лева. Златка 10. Слави и Маги 30. Иван и Инка 30. Дани и Росов 30 лева. Борио дарява 30 лева. Живи да работе! Аки твори. Ани Стефан дарява 30 лева. Не си ум, това са
Живи здрави!
нашите. Семейство, живи и здрави! Се даряват 100 лева, живи и здрави. Стефка и Яньо даряват 100 лева. Баба Кира 20 лева.
Живи и здрави! Асени Мария. Асени Мария се дарява 100, 200... Опилио! Опилио! 50 лева се дарява. Мирена и Петко се даряват 50, 100. Сашо и Степка се даряват 50, 100, 150, 200 лева, Сидер се дарява на Лана Собенско 50 лева. Извинявам се, Жолен! Айде, Панчо и Кадира! Панчо и Кадира се дарява 30 лева. Цако и Дина се дарява 30 лева, живи здрави. Занго и Рача се дарява 30 лева. Кой? Гена Ситана се дарява 30 лева. Ванеса се дарява 20 лева. Асени Яни се дарява 30 лева. Живко и Снеда. Живко и Снеда се дарява 30 лева. Албена Мишо се дарява 20 лева. Живи и здрави. Динго се дарява 30 лева. Дуда се дарява 30 лева. Дядо Гошо. Дядо Гошо се дарява 20 лева. Живи и здрави. Какъв ги чек? Бягай Аскунас. Аре, бягай Аскунас. Аре, викаш. Три.
Браво! Живи здрави! Фани се дарява 20 лева. Али, Фани! Али, Фани! Али, Ван! Извинявам се, Ван дари 20 лева. Как се казваш? Димитър и Мила се даряват за дочина на Сашо 100 лева, живи здрави. Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? О, не, няма да стане. Алина и Гошо 50 лева. Алина и Гошо 50 лева се даряват. Лаптис и Саймон се даряват по 20 лева, живи здрави. Гранчо и Ема 50 лева. Чичо Дошко и Елена 30 лева се даряват. И Мари 20 лева. Живи здрави. Пепа и Надем се даряват 40 лева. Се дарява 20 лева. Живи здрави. Антон. Антон се дарява 30 лева. Живи здрави. Мешка и Ялио с фотографски се дарява 100 лева. Живи здрави. Айде един яки чек за сватарасите специално. We'll be right back.
30 лева. Живи и здрави! Как се казваш? Яшко!